Ако искаш да направиш профила си по-стилен и разпознаваем, в поредица от видеа ще разгледаме другите как го правят и какво може да си вземем като идеи. Синапорт е предприемач, който много харесвам. Нека да разгледаме нейния фид и с какво визуално тя е разпознаваема. Когато скролнеме през фида и забелязваме определено, че има много елегантен фид, разпознаваем с цветове. При нея интересното е, че тя много използва тоалетите си, дрехите, с които да бъде разпознаваема. Например, използва винено червено, тъмно червено, малиново червено и ето тези нюанси на бяло, бежево в видеята и в постовете. Тя предимно видеа създава, но много разпознаваем стил има на обличане. Това е много интересен начин, по който можем да направим бранда си визуално разпознаваем. В нейния фид, например, и в нейните видеа почти няма заглавия на корици. Както виждате, те са предимно снимки. На няколко места има отбелязани определени заглавия, но целият ти стил и бранд идентичност се разпознава именно през цветовете, които използва, стила, еднотипния стил и това, че снимките й са консистентни. Ето тук, например, ако скролнем малко по-надолу, ще видим, че използва повече бежевата, светла, тип шампанско, гама. Ето в тези видеа. Тази идея за визуална разпознаваемост чрез дрехите и тоалетите е много интересен и е много лесно приложим. Можете още в следващите си видеа и кадри да съобразите, да сте облечени в определени цветове. Всеки от нас има любими цветове и дрехи, които носи. Просто съобразете да са 2 до 3 цвята, за да не стане натрупване на много цветове. И когато направите поредица от снимки и видеа, с натрупване след няколко седмици ще видите, че фида ви ще се промени и ще има една консистентност с определени кадри, които са в точно определени цветове и това допринася за визуална разпознаваемост и идентичност.